Здравейте на всички! Това, което искам да ви споделя, е състоянието, което ще получите, ако продължите да играете в казино или да правите нещо, което е отрицателно за вашето състояние. Тоест, ако имате лоша зависимост, тя ще повлияе върху позитивното ви мислене най-вече. Тя ще ви изморява. Даже в съня ви ще ви демотивира и до такава степен, че няма да може да се наспите. Другото нещо, се усещате тялото си много по-слабо от другите дни, които не сте мислили за каквото и да е. Та, аз с човек, който постоянно прави глупости, и имам най-голям опит в това да ви споделя в общи линии, че чрез хазарта, който продължавам да го мисля, независимо, че не го искам, да, мисля го, защото и продължавам да гледам някои други и да си мисля къде може да ми е грешката, но реално погледното, това да гледаш някой друг как играе хазарт не помага в твоето състояние, поради причината, че ти няма да спечелиш по същия начин, както те са спечелили. Което означава, че това си е загуба на време. И обмисленето, реално погледното, не прави нищо. Така че искам да кажа друго. Ако играете някога хазарт, трябва един вид насляпо и да не мислите за парите, които залагате. Да, тогава ще бъдете най-щастливи, защото реално ако сте зависими от наличността, която имате, тогава с годините ще става много по-зле. Ако не сте зависими и просто искате да хвърляте пари, това е едно от местата, но не бих ви го препоръчал. Даже по-доброто решение е просто да ги дадете на някой отвънка просек и да му помогнете. Или знаете ли какво? Купете му храна. Така се вика, един сандвич няма да го заболи. Нито пък вас, след като имате доста. Все пак и те са хора. В днешно време всички сме, но реално погледното не се третираме точно като равностойни. И това винаги се променило. С времето милионерите ставали по-богати, а бедните по-бедни. Независимо какво правят бедните. Тоест, ако сте хитър, ще успеете. Ако ли не, няма значение. Просто не го мислете. Ако искате да се целенасочите върху някоя мисъл, да, можете, но само да е една и тя да е позитивна, без лоши и негативни мисли. Най-вече обстановката в работното място е много важна, защото когато вършите нещо, което наистина има значение, вие ще успеете. Ако няма никакво значение, това, което вършите, просто е загуба на време и колкото и пари да получавате, вие губите по-важно нещо и това се нарича време. А времето никой няма ви го върне, колкото и да го желаете. Пробвал съм 18 години, ми се е искало да го върна, но никога не съм и успял. Допълнително погледното, религията няма да ви помогне. Най-много единствено да се споделите с някой, който мислите, че се ви чуе, но реално погледното никой няма да ви чуе. Така че помислете си, кое е по-доброто? Да жертвате много или да не рискувате и да се опитате да се целенасочите върху нещо, което е по-важно. Бъдете живи и здрави и това е, според мен, най-доброто, което мога да ви кажа за момента. Бориме се за по-добро.
Не искаме провали. Не бъдете глупави. Хазарта може само да ви загуби парите. Да не говорим, че кофеина може да ви натрови до такава степен, че никога няма да може да се осъзнаете какво имам предвид. Сигурно питате. Когато се натоварите с много кофеин, тялото трябва да го отхвърли. А то понякога състава или с времето състава все по-сложно да го разгражда, така че помислете си колко количество запиете или какви химични препарати се използвате, поради причината, че и тяхното разлагане става много по-бавно. Ако искате да сте мазни, пълни и такива глупови, да, правете всичко най-лошо. Но ако искате да не сте като мене или повечето, които сме провалените, спазвайте някакви граници. Учете се от грешките ни. Благодаря. Пак събскрайбвайте, коментирайте и това е. Чао!